Здравейте на всички! Първо искам да ви благодаря, че отделихте от времето си да дойдете в този почивен ден и да ни се насладите на нашите презентации, за които ние сме се готвили по време на този курс. Много набързичко, много съм щастлив, че аз съм първият човек, който имам честта да открие въобще като цяло този малък празник за нас, а именно финалната част на този курс. Искам да благодаря изключително много на Диди, защото тя беше човека, която ни прекара през това приключение, през този курс, и искам да кажа, че ако не беше тя, ние никога нямаше да имаме тази увереност да застанем днес тук пред вас, така че аплодисменти за нашия ментор Диди. Благодаря. Диди, благодарим. Сега много бързичко и ударно да стартираме. Има ли хора в залата, които някога са изпитвали пълното щастие? С дигане на ръка, бързичко. Дидито се казва, че цялата зала само щастливи хора. Само щастливи хора съм довела. Пропускаме презентацията, следващия. Хора, това е страхотно. Това е страхотно, защото е доказано, че щастливите хора живеят по-дълго. А какво значи това? Че с вас ще се виждаме. Аз се казвам Димитър Андреев и вече 37 години съм щастлив човек. И не, това не се дължи името на селото, от което идвам, Алеко Константиново, кръстено на поетът Алеко Константинов, който, видиш ли, прозвището му е щастливеца и на мен това ми е генетично заложено. Не, нещата са много по-прости. Аз съм щастлив, защото съм си отговорил на няколко въпроса. И те са: какво мен лично ме прави щастлив? А какво ме прави мен лично щастлив? Оказва се, че това са малките неща и жестове в живота. Като, например, прилива на енергия в брейк танците. Да се събудя рано сутрин и нищо да не ме боли. Безценно. Първото парче пица. Следователно, първата глътка бира. Когато ме посрещне любим човек след дълго пътуване. Продължителната и силна прегръдка с него. Или когато просто си сваля ски обувките след дълъг ден в планината. Вижте, животът е много прост, но ние настояваме да си го правим сложен. Конфуций. Защо е нужно да бъдем щастливи? Нужно е, защото щастливите хора водят по-пълноценен начин на живот. Второ, както виждате, имат по-добра комуникация с останалите. Трето, имат по-добра имунна функция и много по-нисък риск от заболявания. Както вече разбрахте, щастливите хора живеят дълго. Право. Какво е нужно, за да бъдем щастливи? Ами оказва се, че човек е наистина щастлив единствено и само когато е здрав. Изцяло здрав. Какво ще рече това? Да бъде здрав физически, емоционално и ментално. Ако някой от тези обстоятелства е нарушена, ние моментално трябва да предприемем самолечение. Как става това? Как лекуваме физическото си и емоционално състояние? Разбира се, чрез физически упражнения и спорт. Защото емоциите, както знаете, са стресови ситуации за нашия организъм. Техните пикови моменти пречат на нашия организъм да ги изпитва нормално. Само чрез максимално натоварване и приятна умора ние потискаме тяхното състояние, пак ги изживяваме, но по много по-здравословен начин. Менталното си състояние подобряваме първо, като завършваме всички поети ангажименти и незавършени задачки. Приключваме ги и следващия път, когато ни дойде ангажимент, би било той малък или голям, ние веднага му определяме начало и краен срок, за който той трябва да бъде изпълнен. Това ще позволи да изчистим умствения си капацитет, да го поддържаме, както обичам да казвам, чашата наполовина празна. Защото прекаленото много мисли ни пречат да изживеем щастието, което не е в миналото, не е в плануване на бъдещето, а щастието е тук и сега.
Те знаят темата, което е страхотно. Вижте хора, нещата се свеждат до много прости стойности. Ако ние сме здрави, ако ние си обръщаме внимание на себе си, качествената храна, която ни кара да сме в кондиция и да се чувстваме добре в кожата, всичко ще бъде наред. Но, моят съвет е, изберете си цел. Цел, която да ви мотивира. Цел, която само мисълта за нейното осъществяване ви кара вече да се чувствате щастливи. И помнете, щастието е заразно. Именно вие може да сте хората, които ще накарате останалите да се стремят към своето собствено. Бъдете вие сами за себе си хората, които с уверени стъпки изграждате своето пълно щастие. Благодаря. Браво, поздравления. Благодаря, Диди. Имаме момент на снимка. Най-якият момент вече дойде.